Избор на елементи за лечение на шийните прешлени. Как да се лекуват шийните прешлени? Ще покажа съответните елементи, свързани с лечението на шийните прешлени. Първият елемент е конкретно шийните прешлени, след това този друг елемент, и двата наблюдават по-горе, дясната страна й. Лява страна. След това те могат да слязат надолу и е важно, те могат да направят терапия на всеки от шийните прешлени, но в допълнение към това е важно да отидете до нервната система. Тук, вземете вертикалното меню и направете терапия на следните елементи. Черепни ядра, гръбначни нерви от едната страна, от другата и тези елементи. Когато лекуваме една област от гръбначния стълб, трябва да направим терапия на целия гръбначен стълб. Следователно този елемент е важен, както и този друг елемент, който е тук. Но ще разгледаме и други елементи, вените и артериите на шията. Ако искаме да направим терапия на частта от шийните прешлени, от съществено значение е да лекуваме артериите на шията и след това продължаваме надолу и ще намерим вените на шията. Артерии, вени на шията, но липсва много важен елемент. Ще отидем до кръвната лимфа, този елемент, който е тук в средата, и ще изборът на тези елементи, които са част от нервната система, също е основополагащ, както споменах по-рано, черепно-мозъчните нерви, и ще покажа някои елементи, които са много важни. Тази част от мозъка, защото тук е елементът на черепно-мозъчните нерви, но има и друга част от мозъка, която се намира тук, в ендокринната част, където се вижда изображението на щитовидната жлеза. Щръкваме и ще слезем надолу и ще намерим ядрата на хипоталамуса. Черепните нерви и ядрата на хипоталамуса са от съществено значение за лечението на прешлените. Продължаваме с тази обиколка на елементите, които трябва да се вземат предвид в терапията на шийните прешлени. И тук се връщаме към двигателната част и ще покажа един много важен елемент – мускулите. Мускулната част, тази част е фундаментална и тук ще покажа, ще измеря и ще покажа как могат да приложат лечение върху мускулната част на врата, гърба. Как се прави? С функцията лупа я показвам отново, виж мишката, горе вдясно. Кликваме върху ултраструктура и преместваме мишката към мускулите тук във врата. Можем да изберем елемент и там лекуваме мускулите на врата. Колко терапии на елемент? Може да е една, но ако не е достатъчна, може да се направят 2, 3 само в някои случаи,
но през повечето време една-две терапии са достатъчни и за да завършим препоръчвам да отидете на иконата на китайската медицина и тук можем да направим, можем да изберем или ръцете, или крака, ръце, крака или уши. Защо този елемент е важен? Измервайте и лекувайте акупунктурни точки. Можем да изберем, или ако искате да ги направим всичките, но в действителност би било доста добре да изберем например един от тях, или да работим с ръце или с ушната мида. Можете да ги направите всичките, но можете да направите добра сесия между 30 и 40 минути и за това е важно да измерите. Акупунктурни точки на ухото, защото се отразява по цялото тяло. И с това правим общо лечение, т.е. третираме прешлените на шията, мускулната част, вените и артериите, лимфната част, но също така третираме тялото на човека като цяло. Това е терапевтично предложение за човек, който има проблеми с шийните прешлени.